Ленце, дали може и аз да помоля за една цигара? Ти не си ли много малка да пушиш, бе? Малка. Той ме научи. Докато бях само на 12. Аз ли те научих? Не си ли спомняш как се скъсах да кашля? Не си спомням. Аз тази не я познавам, да. Полицията те търси. Няма да ти се вържа пак на глупостите, ясно ли ти е? Няма! Ти всъщност на къде си? Рус, И какво има в Рус? аз пък трябва да намеря брат ми. Hey! Don't do this! You don't go with prostitutes? Брат, ето къде? Последно чух, че спял в някаква изоставена синагога. Побързаш може да фанеш. Сигурно да е тежко. На теб и на майка ти. Ти какво си му говорил, а? Казах му за брат. Какъв брат? То дед го убиха в Ирак. Ще фана и ще те удуша. Да, бе. Ти мислиш, че си шегувам ли, ма? Ти си пълен кретен, разбираш ли? Знам. Много ще не ми се прибира. Мярай, идвай.